Днес ще ви разкажа приказката за бащата на Чук и Гек. Имало едно време бащата на Хензел и Гретел. Той бил имигрант от Дания. Преселен се в България с майката на Хензел. Гретел била от друга майка. Майката на Хензел била много добричка и затова хората я убили, за да могат да живеят по-спокойно. След убийството на майката на Хензел, бащата на Хензел и Гретел намерил мащеха за децата си. Тя била от много качествено семейство, но се дразнала на доведените й деца, защото имала нужда от парички, за да си купи кожух в Рим, след като разбрала от радиото, че имало много евтини полети до там. Затова тя помолила бащата на Хензел и Гретел да ги отведе в индустриалната зона и да ги изостави. Бащата изпълнил препоръката й, на полицията открила децата и с помощта на видеоконтрол от космоса проследила маршрута на бащата и върнала децата на видимо недоволните родители. Полицията имплантирала микрочипове в двете десни ръчички на децата и предупредила бащата и мащехата, че ако убият Хензел и Гретел, ще плащат огромни глоби на административния съд към Министерски съвет по член 45 алинея 2 от указа на Народното събрание на демократична, капиталистическа социална република Европа. Наложило се бащата да започне четвърта работа, за да смогне едновременно на изискванията на новата си приятелка, на изискванията на училището, в което Хензел и Гретел не учили, и на изискванията на топлофикация. Много скоро след това той се самоубил. Мащехата продала Гретел на италиански осиновители, собственици на верига публични домове в Брюксел. С парите тя си купила слънчеви очила и пристанала на бащата на Чук и Гек. Мащехата помолила бащата на Чук и Гек да остави децата си на мира в някой дом майка и дете. Той направил това и заедно с нея заживял дълго и щастливо в приказният, добре отоплен апартамент на бащата на Хензел и Гретел. Поуката от тази приказка, деца, е да бъдете свободни. Бъдете свободни на всяка цена. Бъдете модерни. Старите ценности са стари. Вашият нов бог са паричките. Кланяйте му се и ще бъдете истински свободни. Приятна нощ!